И ще правим мазала. Ще правим мазала. Аз съм света. Преслава, погледни ме. Погледни ме, Пресли. Аз съм света, нали? Точно така. Точно така. Какво ще правим днеска? Обясни на тези хора. Покажи ще на тия играем. Хора. Ще играем Build Battle. Ще играем. Какво ще играем? Build Battle. Ще се състезаваме как строим, правилно ли разбирам? Точно така. Anyway, погледни ме. Нали осмисляш факта, че нито аз, нито ти можем да строим? Извиняй, обиждаш ме. Тоест, аз трябва да цъкна на Build Battle и ще влезем в игра, така ли? И по... би трябва. Тук ли си? Тук съм. Ой, влизат някакви други хора. Те ли трябва да накажем? Тези ли трябва да накажем? Кажи ми. Кой... можете кого? Нас да накажат, не знам. Абе, никой няма да ме накаже, бате, виж го, той има зелена тениска. Той човек е пенсиониран вече. Той човек, бате, губи играта. Губи играта. Губи играта. Тък. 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 Бате, аз ще направя дядо Коледа. Бандит такъв, требен бандит. Дето влиза в домовете. О, тук правим бати дядо Коледата. Просто... тук просто... Няма да му се размине на дядо ти Коледа. Наклено ти кълна се. Дядо Коледа ще страда. Дядо почвам. Коледа ще страда. А така... дядо Коледа ще страда много. Просто... тук директно ги пенсионирам. Та... Steamway, искаш ли ти кажа една тайна? Добре, слушам. Дядо Коледа не съществува. Разбей ми мечтите ти. Ама, не, ти... това е лошо. Че дядо Коледа не съществува, знаеш ли що? Защото може би не е истински престъпник. И ако дядо Коледа не е истински престъпник, какво правим тогава? А? Ако дядо Коледа не е истински престъпник, мене ще ме пенализират ли за това? Ще ми вземат ли от точките? Или няма да ми вземат от точките? Защото аз наистина почвам да се чуда. Дали ще ми вземат от точките? Няма абсолютно никаква идея. Ще разберем накрая. Абсолютно никаква идея. Ще сложа на дядо Колера такъв вратле. Кажи го, бе. Златен колан. Ооо! Защото... по-тък. По-тъги, нали? Да имаш златен колан. По-тъги много ясно. Може би ето така. Ей, но тогава как ще му направим брадата? Не знам, не съм го измислил още. До толкова, ще го коригираме после. Защо? Не мога да строя, верно, прав си. Тима, искаш ли ти кажа една друга тайна? Кажи. Дядо Коледа е мошенник, лъжете. Нали така? Така е, да. Аз от BWO съм разбрал, че трябва да има детайл. Трябва да има дълбочина в билда. Ако няма дълбочина в билда, значи не се справяме добре. Така че сега ще се опитам да вкарам малко повече дълбочина в билда, за да изглежда по-легит. Ще му сложим пати рамената на дядо Колер, честно ти кажа. Защото, знаеш ли що? Защото мошениците пускат във фитнес с Steamway. Така че като се бият по улиците, вратле, са по-силни. Ти виждал ли си го Файс? Файс ли? Да. Не? Какво? Не, ската, доколкото знам, от 4 санта. Е... ей... пъска във фитнеса здраво. Ама това кога? Последно време ли? Ми по принцип. Или напоследък, защото Файт съм го виждал, да. По принцип, доколкото знам е така. Ааа... което ме навежда до мисълта, че... че какво? Че Файт съм мошенник? Пълен. Бата, не знам, може, знаеш ли. То доколкото знам, кариоза, рибарите, те са малко така, мошенници. Да. Файт ли правиш? Не. Бата, ако правиш файс, ще те уважавам за винаги. За жалост, не. Не правиш файс, жалко. Чай да направим дедо Колера сега, защото почва да става... почва да минава времето. Трябва да се лечи, че дядо Коледа да си мисля на първо време. Всичко останало второстепенно. Определено мисля, че дядо Коледа е мошенник си мой. Колко време имаме, викаш? На минута и 20 секунди. Ей, easy game, my friend. Готов съм с дядо Коледа. Готов ли си? Почти. О май гад. Ти ще се оправиш ли? Не. Се молим на Господ за това. Лошо, Steamway. Лошо. Чувал съм, че мошениците имат дребни очички.
ето така. Да го направим хубав дедо ти Колера. Да е представителен. Да е баш мошенник, как се трябва. Добре. Така ми харесва дедо Колера. Много, много съмнителен изглежда. Чайдам. Едно чувал, че имаме ли? Имаме 30 секунди, бе. Изи чувал, май фен. Изи чувал. Дали ще мога да направя чувал за 30 секунди? Имаме 20 секунди. Ще можем, няма проблем. С чувала. О, 15 секунди. Е така. Опа. О май гад, какво просто я направих. Изи, о май гад. Това ти ли си? Не. Как се гласуваш? Ами, в ходбара, да. Окей, нека бъде окей. Нека бъде окей това. Това не ми прилича на тък. О, това е добро. Това е добро. Ще му дадем окей. Не, ще му дадем гуд. Гуд ще му дадем. Ще му дадем гуд определено. Старал се. О, бате, това е окей. Не си го представям съвсем. Не ми харесва бедрока. Не смятам, че има добра цветова гама. Кажи ми на кое си ти? Ама има пистолек. Ще ме разбереш. Бате, това е нинджа. Не, това е окей. Не, това е гуд. Това е гуд. Съгласен съм, това е гуд. What the fuck? Дай да прочитам какво пише. This place is the most thugs in Brooklyn. Look it up on Google, Brooklyn is full of thugs. Окей. Brooklyn gang, Brooklyn. Бате, това е най-гнусното нещо, което не виждате. Виждате нещо по-гнусно от това. Това ли си? Не. Това е гнусно. Бате, това е гнусно. Бате, това е най-големия бандит от всички, бе, бате! Това е най-големия бандит от всички, бе! Това е най-големия бандит! Епик! Слизо, бате, това е най-големия бандит, е така! Лъжи ги всички! То нещо е читно. То ще му дадем окей. Не ме кефи пистолета. Прилича на някакъв дребен глок. И печава да не е потка достатъчно на болки. What the fuck? Бате, аз мисля, че това е пулп. Мяу! Мисля, че това определено е пулп, Стинвей. Ето го, Стинвей, бе! Ето... Предлетира, арен ли си? Смисъл, как да ти дам повече от пулп за това, моля ви? О май гад! What the fuck? What the fuck? Защо ти първи, Стинвей? Искаш ли да ти кажа нещо? Защото тази игра за първ път от месеци. Имаше една точка повече от мен. От дядо Коледа, братле. Имаше една точка повече от дядо Коледа. Ти осъзнаеш ли, че аз се чувствам прецакан? Да. Съм ощетен. Дай да играем пак. Това не беше честно. Аз имам претенции. Не знам как да ти кажа, но имам претенции. Не мога да повярвам, че беше една точка пред мен. Само на мен ли ми един бъгнал или сме само двамата в лобито? Ами ще дойде други хора, бе. Те не искат. Ние тук сме първи и втори, братле. Искам да ти кажа, че дядо Коледа... Не мога повярвам, че спечели. Аз мисля, че цялото нещо беше нагласено. Ами, сега който си го може. Майко Стинвей. Тук съдбата ме наказа, че ти казах, че не можеш да строиш. И ти дадах легендари. Дадах ти легендари, за да имаш някакви точки, братле. Само супер не бе разбрали. Да! Ако не сме ти бял, бях дал... Diamond. Даймонд. Няма никакъв. Това е сложно. Това е сложно. Сега как ще го направим? Това ще е трудно. Добре. Да, трябва да си го представя. Няма да е толкова трудно, ако си го представя добре. Не. Не такова. Такова искам. Това ще е трудности, мой. Ще разберем. Сега ще видим, да. Diamond.
100% някой ще направи пиксел арт на диамантчето в Майнкрафт, нали го осъзнаеш? Това е ясно. Аз на тези ще им дам пулп, защото за мен не заслужава да ми дишат въздух. Ти ще им даш ли пулп? Разберем, зависи от това, което са направили. Нали осъзнаеш, че в момента правя пиксел арт на диамантчето в Майнкрафт? Стига де! А какво да правя с тино изборът теб? Ти виждал ли си диамант на живо? Кажи ми честно, ти виждал ли си диамант на живо? Мама. Какво? Мама. Майка ти има диаманти? Не. Тя е диамант? Да. Ооо, тум-тарум-тум-тарарум-тум. Тук много ларш го раздаваш, Тинвай. Много ларш го раздаваш. Така трябва. Сега да видим тук как ще стане. Това наистина е трудно. Моята мама вече на 50 не е диамант. Става платина. И това. Тук става сложен труд. Това просто ти я направих както иде. Аз го правя много яко между другото. Мисля, че имам реален шанс да спечеля. Ако успея да го довърши, защото правя най-комплицирания диамант, който си виждал някога. Но се надявам да не е пулп. Абе, ти ли ми казваше, че всичките ми билдове в пакта са пулп или файс? Я кажи сега, кой беше? Не знам. Не знам. О, това стана много найс. Я сега да го довършим. Вау, ако имам време да го довърша, ще съм толкова щастлив. Това е като MLG лигите. Като MLG лигите, Steinway. Mm-hmm. Където всичко ще се довърши в последната секунда. Всичко е предвидено. Колко цвята използваш за диаманта си? Два. Един цвят. А, така трябва. Диамантите са едноцветни. Два блока. И аз използвам два блока. Знаеш ли, че има розови диаманти? Така ли? Да. Сигурен съм, че някой ще направи абсолютно същото нещо като мен. Две минути не стават, Steinway. Строиш ли? Строя. Добър ли си? Не. Аз мога го харесвам. Въпросът е другите да го харесат, защото те са критиците. Вие сте критиците, Steinway. Искаш ли да направим картелно споразумение и винаги да си даваме най-високата оценка, за да сме най-отгоре? Защото едва ли някой друг дава най-високата оценка, така или иначе, и така се бустим и си избиваме комплексите и почваме да си мислим, че можем да строим в Майнкрафт. Какво ще кажеш? Прав си. Остават ми минута и половина и съм готов с диаманта си. Как да го направя по-хубав? Ама той така е перфектен. Направих ебат и грозния диамант, знаеш ли? Направих го обратно на това, което трябваше да направя. Но вече е след късно да го оправям. Чувствам се като пълен ретард. Сега една минута ще гледате как танцувам на музичката. Не, шегувам се, няма да гледате как съм на музичката, но наистина знам какво да правя. Мога да нарисувам малък пенис от страни, който никой няма да забележи. Ето така. Това не прилича достатъчно на пенис. Ще го направя от кварц. Бате, кварц оправя всичко на този свят, бе. Ей, сега ще направим. Дай сега тук хубавите блокове. Дай ми и слабове. Не знам как за 20 секунди ще направя пенис. Не, няма правя пенис. То мина времето. Направих ебати тъпия диамант. Представих си го грешно, Стин. И сега съм си виновен сам. Че всички ще ми дадат пулп. Как се пише мам на английски? Всички ще ми дадат пулп, Стинвай. Добре. Сега де. Това е доста пулп според мен. Не, това е окей. Няма да им дам пулп. Но не ме кефи, според мен е слабо. Ова вече моят диамант. Това е твой диамант ли? Да. О, да. Кефи ли те? Слава му епик. Надявам се да не е лош. Пуп. Не, окей. Прилича твърде много на бикън, това не е истински диамант. Има цветки обаче. What the fuck? I love my mom. Това ти ли си? Ооо! Мисля, че пак ще спечели. Това е бати чиза, Steinway. Това е бати чиза.
Ето го пиксел-арта! Ето го пиксел-арта! Това е пиксел-арт. Това е супер пуп. Да. Супер пуп ли му даде? Много ясно. Еми, това е малко по-пуп. Смисъл. А те хора не са реални. Малко по-модерно така. Но, но... не е... Вие стиска ли сте, бе? Супер пуп, брат. Вие стиска ли сте, бе? Даже в Айтън време е служил Даймонд, разбираш? Да, да. Е, така да го сравним. Да. Нивак. What the fuck? Това е окей. Да. Забавно е. Ще дали, ще дам гуд. Ама защо всички диаманти са направени от Даймонд блокове? Това е тъпо. Не знам. Не мога да повярвам, че толкова много хора са направили пиксел арт на диамант. Смисъл, повръща ми се. Това са хора без въображение. Това са хора без въображение. Кът направят пода. What? Оу! На второ място, бро! Yeah! Как може бате пиксел арта на диаманта спечели? И може би, защото е по-добър от моя. Аз не мога да повярвам, че това е спечелило. В смисъл, аз наистина чувствам, че абсолютно нищо свято няма вече на света. И мисля каквато и да бъде третата ми задача да нарисувам един мазен хуй. не знам какво аз трябва да построя, за да спечеля. Явно трябва да бъде циничен. Мисля, че беше забранено да се правят такива работи. Добре, няма да нарисувам, мой. Ще нарисувам нещо още по-гадно, вратле. Ще нарисувам нещо хипер цинично. Защото съм се учил да правя кръгове в Майнкрафт много време, Стинвей. Много време съм се учил да правя. Я си при едно място. Между другото, ако направиш косата и брадата малко повече да си таковат една с друга. Ма що сме в земята, е мамо стар? Земята ли съм ти? Сега оправи ли са? Ага. Не се оправил. Гледаш надолу, не ми гледай на работа. Сега ще я направя. Ще ти я енлардчена, за да видиш по-добре, защото така ще е трудно. Долу. Какво е това? Кукла? Кукла, да. Кукла. Сега ще им нарисувам една кукличка, бате. Сега ще им нарисувам една кукличка. Една кукличка. Сега ще видят кукличка. Строи ми се с вълна днес. Да, аз ще стоя с вълна. Мисля, че започва малко твърде голям билд. И се сетих за готик. Може ли да използваме креатив команди? Не. Е, верно ли? Да, но от звездичката имаш някакви там опции и глупости. Това е твърде госо за мен. Не ми трябва. Но една минута мина в нищо. Чакай сега да видим. Къде ми е центъра? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 4, 6, 8, значи 14, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, значи ето така. Това трябва да е кръга, само че това ще го почнем. Две навътре. Така. Две навътре. Така. Това не ми изглежда много център. Това определено не е центъра. Едва ли ще имам време да го довърша обаче. Започнах сложен билд. Това ли е центъра? Да, така, това е центъра. И тук това е центъра също. Ето така. Добре. Значи сега да видим. А! Чупих си блокче от пода, дори не знаех, че мога. Да, пода можеш да го сменяш. Ааа. Тъпо е, че нямаме фил команда, си мисля аз. Имаме, от звездичката може да си избереш. Ама ти не щеш. Ами не знам, тук има някакви хора, вата слагат банери, неща, аз това не го водя. Ама ако заприлича на снежен човек, what the fuck? Така.
по-наблюдателните вече знаят какво права. И ме мразят. Въпросът е, имам ли време за 2 минути да го довърши, защото аз се съмнявам. Уф. Много амбициозен билд започнах с Тиной. Много амбициозен билд. Нищо, правим го. Правим го. Готови сме. Силни сме. Ще успеем. Ще бъде мотив. А те дано не ме баннат. Чек, не искам да знам какво правиш. Ти ще видиш някак. Ще го познаеш веднага, гарантирам. Той ще ми излезе името, да. Не, няма нужда от име тук. Гарантирам. Сега да успеем да го запълним с цвят. Редил съм толкова блоков в Майнкрафт и съм ги редил, с цел да мога да спечеля този бил от батълбата. Хората само като видят колко е голямо, ще кажат, о, този човек. Той е голям билдер тук, в света на Майнкрафт. И ще бъдат, о, епик, легендари. Легендари! Легендари! Когато играх един път билд батъл на стрима, си печелих всеки път, защото всички в играта бяха вилери. Беше много яко, спечелих 3 от 3 игри или нещо такова. Защото си говорихме в TeamSpeak и знаехме как да ги правим нещата. О, имам 38 секунди, майка му стара, моли да не успея да го запълня. Реда толкова бързо, че не регистрира блокчетата. Да, да, да. 30 секунди. Това е антихака. Мата не знам, ама е велико. 20 секунди. Имаме време да го коригираме. Имаме време да го коригираме. Добре сме. Добре сме. А, прекрасно. Кръгът ми не е перфектен, но е доста добър. What the fuck за няколко? What the fuck? Yeah. О, първото е моето, братле! Стига, бе! Първото е моето, братле! Там слагам гуд. Не, служи му легендари, братле! Окей, айде. Служи му легендари, братле! Е, това е супер пуп! Да. Бате, виж това кукличка е нарисувал, все едно това е темата, бате. Свастика, бе. Само е майката. Щом не мога рисувам. О, виж как се усмихва. Супер пуп. Оу, не, имам пуп му там, без дълност. Супер пуп. Това е принцеса 2005, братле, нарисувал е кукличка. Това е готино. Там слагам епик. Супер пуп. Знай. Ебати проститутката. Супер пуп! Това ми прилича на Нели Хелън в едно. На Хелън заради Сенстейнски. Мене знаеш ли на какво ми прилича? Супер пуп! Супер пуп! Това е като пипи дългото чорапче, значи супер пуп! Няма друго! Свастиката на първо място! Ебати негъра. Значи, не, той е някой не. Глей какви глави му е сложил, бе! Абе, глей какъв е къдрав, бе! Има зеници и схвърчат отпред! Дайте на този човек да диша! О, кученце! Кученце! Това е кученце! Това готика ли е? Не. Вудохед. Супер пуп! А това е секс между другото, но супер пуп! Изи супер пуп, изи супер пуп, изи супер пуп, това е твърде двоизмерно, супер пуп, пуп, супер пуп. Аз се опитал да направи нещо. Супер пуп. Ей. Бе, как така не съм в топ 3? Your score, fourth place, вата, fourth place, не знам стина, има топ 3. Аз съм на 6-то място, имам 28 точки. Аз съм 29. Стинвай, get wrecked, my friend! Get wrecked! Аз не мисля, че това е достатъчно да определим кой е по-лошия билдър, Стинвай. Може би да направим една последна игра. Може. Хайде да направим една последна игра, да видим какво се случва, Стинвай, защото аз съм изключително въодушевен от този билд батъл. Мисля, че е изключително лесен и забавен. И щом с вас, като успях да се класирам, че представи си, ако я бях довършил. И кръгът ми беше хубав.
Ти кое място беше, Петро? Четвърто! Четвърто? Не ме подменявай, да! Аз съм гост от тук, Билдър, my friend! Страхлим ги, изяда ви на предната игра, кой съм бил. Защото не видях. То се е махнало. Махнало се. Влизайте, люде. Влизайте да ви покажа как се строят атаките. Мисля, че... Колко е максималният резултат, който можеш да имаш? 140 ли? Не знам. Не знам. Ими, всяка да бъда първи, ще ти кажа. Ей, мърля. Вземи се облечи, че не си ми приличен. Не си ми приличен. Няма да се облека, виж ми зърната. Ай, кажи ми го, кажи ми го, кажи ми го, в очите ми го кажи. Те, коробокрушене. Не е за клип. Ай, почнаха да влизат, изи, изи. Много хубава до парка имаш. Много хубава до парка имаш. Знаеш, бейби. Вата, видиш ли го тоя 0997 то? Каква балон? Е темата? Балон. Уу. О, okay. Дали да не направим един цепелин, а? Дали да не направим един цепелин, който бомбардира Лондон? Ете, ооо. Май гад. Взимаш ми от времето човек, защото се скрием от смях. Е така. Бомбардира, вика Лондон. Най-голям дивак, който познавам. Или Париж, защото Париж беше последно. Чакай бе, чакай, че го направи грешно тук. Абе, не искам да чупа пода, бе, не искам да чупа пода. Пак изгубих една минута в глупости. Това е път, това не е да... А трябва буквичките да са еднакви. Много е важно това. Ага, значи това трябва да е така. И да е едно нагоре. Добре, така. Изхъбихме две минути, за да напишем Лондон. Стига. Да, но няма проблем, защото сега първо ще направим цепелина, който ще бъде в небето. Не, така тука. Опет, така. Така, 3 минутки предостатъчно време. Стига, аз малко обърках. Странно това. Стинвай, внимавай с езика. Живота не е кученце и котенце, знам. Но малките деца не трябва да знаят още. Те трябва да знаят двата, че има такива неща като нацизъм. Защото това е бъдещето на Европа, Стинвай. Без значение дали си го признаваме или не. Знаем всички, знаем на кой ще, за кого ще гласуваме на следващите избори. Нали така? Така. Така е, Стинвай. Ето го цепелина ми. Познай какъв цвят е цепелина ми, Стинвай. Червен. Точно така. Добър си. Добър си, Стинвай. Но за съжаление не си добър билдър. Това е бил последните игри, нали? Ай, пръснах тебе. Добре, продължай да си го повтаряш. Гледай сега. О, Стинвай, тук мисля, че нямаш шанс вече. Ай, какво стана с музичката, бе? Харесваше ми. Спря. What? Тайм аут на ме. Респак да. Ами не мога. Стига е. Чай си. Дали ще ме пусна обратно в играта? Как ме тайм аут? Да, в играта съм. Колко ме е ролбакнало! Имам 1 минута и 12 секунди. Е, това не е честно, бе! Знаеш ли колко ме е ролбакнало? Майко мила. Как сега ще го довърша? Това не е добре. Добре, имам 1 минута. Трябва да го довърша за 1 минута.
Добре, няма проблеми. Така. Добре, трябва да го направим. Така. Така и сега трябва да има... Какво прилича на бомба? А, бедрока, добре. Какво прилича на бомба? Еми да. А, така, направихме го, бе. Това не ми хареса така, обаче. Защо ми маха блокчета, бе? Да се стоим да го оправим. Няколко секунди, няколко секунди. Готови сме. Прилича на нищо. Оле-ле, майко, фак го затия. Това за мен е окей. За мен е окей, ама те колко ебове не ми харесват. RGB-то е твърде изтръкно. Може да има жълт балон, лила балон, бате маджента балон, розов балон. За какво трябва да се ограничава така? Това е булшит, бе, бате, бе! Това ми прилича на писуар в обществена туалетна. Съжалявам, това повече от окей не мога да му дам. Повече от окей аз не мога. Не мога. Бате, това е твърде двоизмерно, би да било... Бате, представаш ли си Карелис идва тук и бате, къде е дълбочината? Но до пуп, не ме интересува, пуп. Нова 997, не те хареса, фобито, не те харесвам и сега. О, това е изключително добре направено. Виж, даже вътре има горелка, която задвижва балона. Това е легендарно. Това е легендарно. Ооо! Това е супер пуп! Казвам. Какво? Това бил сега ти казвам. Да, така е. Давам супер пуп. И аз му давах супер пуп. Може би всички ще завиждаме. Двоизмерния балончета, бата, Каралис пак е по-добра. Всички завиждате така, като видят нещо хубаво в мена. Чуваш ли котката, когато даваш живот? Бате, виж как бомбардира Лондон, бе! Виж как бомбардира Лондон! Виж как бомбардира Лондон! Лондон! Беше го написал! О май гад! Това е най-грозният балон, който съм виждал. Това е аки. Виж, дори не е симетричен. Не, симетричен отгоре, ама не ме кефи. Дигнал го е догоре. Вау! Аз съм втори във вашето! Ти си на второ място! Ти си на второ! О май гад! Ти си на второ място! Еми, давате, бомбардираме Лондон, всички са англофоби тук. А те атапаци вместо да завиждат и да му дават супер пуп като аз, бате, какво направиха? Направиха булшита! Направиха булшите и го накараха спечели. Нямам думи! Всичко нагласено! Всичко нагласено, Стинвай! Всичко да. Ела да ме погледнеш в окото. Къде си? На акито. Стинвай, къде си? В различни лобите си. Ела в лоби 3. Ела в лоби 3, ела на акито. Стинвай! Стинвай! Това е шибано нагласено лоби, разбираш ли ме? Ние бяхме най-добри! Не мога да приема с това каскет. Какъв каскет? Аз съм светът. И те гледам от високо. Стинвай, това е положението. Приятелю, аз мисля, че ние бяхме най-добри и следващия път ще го докажем, нали така? Точно така! Точно така! Точно така е! Шамари за тебе! Фейсбук страницата на пакта, което е най-важното нещо да направят след този клип. Аз мисля, че трябва да се докоснем задниците и да кажем чао, бе, тук. Пичи, мисля, че това е всичко от нас. Аз бях Стинвей, с мен беше Преслав от 3 Тиванов. И до скоро, нали така? Ай, бай.